Здравейте всички, които гледате! Днес снимаме един клип на Google Play. Така че, ако се чуете защо съм тук съм да сваля една много специална игра. Но всъщност тя ми е любезно представена от Google Play, тъй като им хареса ревюто на Терария и те решиха да ми дадат код, който така, ето това е кода. Опа. Така, сега ще си кажете, защо показваш кода? Да, но кодът работи само сега. Да. Окей. Така. Потвърждавам. И готово. Само още веднъж. Опа, чакай, сложих аз пък 0. Приближаване. Така, готово, стана. Assassin's Creed Game. Опа! Мисля, че виждам Assassin's Creed Identity. И да, надявам се това да ви е любима поредица. Тази игра ми я дадоха Google Play. Просто ето така да се я ползвам, не за ревю, нали за ревю, защото се дава много. Но ето сега ми дадоха кода, аз се отключих и Assassin's Creed Identity решим да въртнем. Така че ще се върна, когато играта се свали. Тя ще свали бързо, така че до тогава. Здравейте отново! Ето, играта вече започна. Tap старт. Ето ме. Това съм аз. Така. Трябва да се въртя. Така. Окей. Така, Санта Клаус Плаза. Добре. Move to waypoint. Окей, това има waypoint. Сега ми лагва леко, тъй като така. Eliminate, окей. Тук има някакви, които така. Килнах го. Assassinate. Така, браво. Убихме го. Левел 1 мила. Удари ме. Ела ме, бе. Нали си много як, бе. Така. Мога да призная, графиката на тази игра е уникална. Много ми харесва. Така. Survive. Move to the waypoint, окей? Тук има waypoint. Буп. Така. Climb. Access. The cathedral. Опа. Ето. Започваме да се катерим. Assassin's Creed. Това е толкова яко. Вау, вижте просто каква графика. Какво чудо е тази игра. Много благодаря на Google Play, че ми я предоставиха. Ето, Assassin's Creed. Това беше като туториал. Погледнете целият град, в който ще го обиколим. За да може да играем. И да ще я превъртя тази игра, обещавам си. На мене си обещавам, че ще я превъртя тази игра. Надявам се да ви хареса. Ако ви харесва, дайте палец нагоре. Оставете един коментар. Абонирайте се, ако искате да видите още клипове. Ако ви хареса играта. И да не ви, аз ще снимам на други. И ще сложа на пауза клипа само за да се логна. Да не видите паролата в Facebook, така че връщам се сега.
Така, отново сме тук. Сега нека да си изберем герой. Кой е аз? Unlock the thief trickster. Confuse enemies, use disguise the bomb stuns, opponents damage multiplier, feeling bombs. Добре, този асасин ми харесва. Чузваме него. Вижте колко е як. Добре. Explore. Explore. Continue. О, да, зареждам. Просто надявам се тази игра да ви харесва много на мен. Тя ми е една от любимите игри. За PlayStation е една от любимите игри. А сега вече мога да играя на телефон. Така. Tap to start. Окей. Tap to стартваме. Virtual Reality. Holy fuck. Това може с... Ето тук имаме карта. Така, нека. О, вижте, аз мога да тъчвам. О, нека се пробваме да скачим тук. О! Не искам. Искам ето тук. Добре, се там, дай. Дайте да скачим върху някоя сграда. Нека да го асасинейтнем. О, да! Така. Да видим. Така, да скочим тук. Kill the mercy. То... Дойде от тук, бе. Дорочо. Да, това е котката ми. Така че... Добре. Тук има нещо. Нека да видим. Тук мога да се крия. Добре. Добре, значи, окей. Добре, разбрахте. Разбрах, че можеш да се криеш. Няма смисъл. Айде по-бързо. Така, нека да... Можем ли тук да асасинейтнем? Така. Оп. О, да! Мерси. Нещо проблеми ли? Така. Бързо, сега да се скрием с едното. Така. Нека да излезем. Нека скачим върху сградата. Оп. Така. Браво. Той скачкът не е нормален. О, те не ме видяха. Бързо да се скрия. Те не ме виждат. Добре. Сега къде е следващият? Натам. Так. Хоп. Айде, давайте. Добре, къде е той? Другия мершент.
Елует. Добре, ти си нормален човек. Така. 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 Не. Реби се, бе. Така, така. Браво. О! Така, дистанс. Сега къде можем да отидем? Добре, трябва там да отидем. Ударихме. О, шит, разбраме. Видяме. Май. Няма бе. Окей. И да. Надявам се клипът да е харесал. Това е чаленджа. Ако не съм говорил много, просто се концентрирах. Та аз, това тъй като е огромна игра, аз ще играя и докато не снимам. Надявам се клипът да ви е харесал. Чао от мен за сега и до скоро!